Ficais que me dá para o cara, é? Diam, danger. Pai, é? Está cá a casa de mais tudo aqui, te praia na rua antiga do aqui. De ter. E tu pai, na outra rua. Isso que me dá as caixas neste dos instrumentos. E na reclama cá, desafogar, é? Благодаря. А искам да благодаря първо на теб, Васко, за поканата, за това, което тази вечер си направил. Искам да благодаря на кмета на град Калофер, който е уникален, да. Така. На всички вас, колеги, аз се чувствам страхотно тази вечер. За мен е... не съм имал такъв ден, не знам от кога. Накратко ще ви разкажа, няма да отделя много така от времето за изпълнение. Това е един инструмент. Ще им подържиш ли макар, Попич? Аз ще мога. Добре. С най-голямо удоволствие, разбира се. Идеята за този инструмент е така доста дългогодишна. Визуално стремих да запазя цяло формата и звука на гадулката. Има няколко иновации, които видимо се виждат. Има и такива, които са, може би, този предния капак. Характерно за това, че е изработен изключително от качествени материали. Това е дива куша, смърш, ябро, магаренци, билски рок, струнника. Струните, които аз лично съм селектирал и така се опитвам да произвеждам. Вече интересно е този ключ, който е с придавка, подобен на тези на китарите, но е с прав. Така, стремил съм се да запазя стила на гадулката. И това. Видът, да, е същия. Какво мога да кажа? Да, разликата е това, че има само 6 подгласника. Експериментирал съм върху тази форма. Мисля, че излишният систем от 11 подгласника е така много прекомерен и тези 6 в дадения строй са подходящи и гадулката звучи, както всички гадулки, може би малко по-добре, както казвам.